Това е Правец, един от най-красивите градове в България. Ние сме Students Media Group и днес ще ви разкажем за нашето училище. Запътваме се към УКТЦ, за да разберете какво означава магията на УКТЦ. Училището е създадено през 1986 година като учебно-квалификационен технически център УКТЦ. Оттам идва и старото име на училището. Защо Националната професионална гимназия по компютърни технологии и системи е едно от най-добрите училища в България? Сега ще ви отговорим. В нашето училище имаме най-добрите и готини преподаватели, за които някога си представял. Тук не само излизат най-добрите програмисти в България, но и едни добре изградени личности, независимо от сферата, с която се занимават. Ние не сме обикновено училище, защото вместо обикновени часове, ние имаме и лекции. Имаме цели 4 спорта, от които всеки може да избере. Това са нашите футболисти, които скоро ще ги гледаме на националния стадион. УКТЦ събира ученици от цяла България и създава приятелства за цял живот. Тръпката да учиш тук е един път и не може да се забрави. Ние от SMG сме ви подготвили съдържание, което дори не може и да си представите. Очаквай неочакваното.